И докато слушаме ангелските гласчета на Момин Проход, ето и втората легенда за това, откъде идва името на града. В нея се разказва, че турски големец имал болна дъщеря, която не можела да ходи. Водил я при много знахари и лекари, но никой не могъл да й помогне. Когато минали през този проход, спрели, за да си починат биволите. Девойката видяла, че наблизо се издигала пара и поискала да я пренесат до там. Седнала до малкото вирче, откъдето излизала парата и си потопила краката. И станало невиждано чудо. По цялото й тяло преминали приятни тръпки и споделила с баща си, че се чувства по-добре. Той се зарадвал, разпоредил да останат няколко дни тук. През това време тя потапила краката си в топлата вода и накрая се почувствала напълно излекувана. Момата проходила. От тогава хората нарекли това място Момин Проход. Здравейте, скъпи почитатели на българският фолклор! Вие отново гледате Затопали тъпане, предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. А аз съм Радостина Йовкова, екскурзоводът ви и знайни и незнайни кътчета на вашата и моята България. И днес продължаваме да обикаляме къщите с войданките и с Момин Проход, да разлистваме историята на града, да слушаме изпълненията на малки и големи. Първи започнаха ангелските гласчета от Момин Проход, а сега продължаваме с изпълнението на още един местен певец – Васил Стайков. Росы набрала или в поле перуника. Нисом гора росы набрала, ни то в поле перуника. Найси стоя, найси гле, Черно море. Най си стоя, най си гледа, как се бие Черно море, как се бие Черно море, Черно море. Ти е любила. Затопали тъпане, знали ми се селяне. Беше голямо удоволствие да снимаме тези малки танцьори, леко притеснени от камерите, но усмихнати и доволни от това, което правят. А сега се надяваме тези положителни емоции да предадат и на вас. Казвам се Емилия Вълкова и съм председател на читалището настоятелство към Народно читалище Гео Милев 1954. Трети мандат вече съм председател.
И за мен е огромна чест, че съм избрана за председател и представлявам читалището, защото нашето читалище твърда, че е едно от най-дейните читалища на територията на общината и Софийска област. За миналата година, 2015 година, получихме награда за най-дейно читалище на Софийска област от областния управител за 2015 година. Читалището е с традиции, които се предават от поколение на поколение. Работиме от най-малките деца от детската градина, с най-възрастите, с бабите. И твърда, че то е основна единица тук в Момин Проход. Единственото място, в което може да се съберат и млади, и стари. То служи за всичко. И за събрания, и за хубави работи, и за веселба. Обича българските песни, танци и обичаи, е добре дошъл в читалището в Момин Проход. За самодейците тук възрастовата граница не съществува. Важно е само желанието. Основен приоритет в развитието на нашето читалище е опазване на автентичния фолклор. Веднага след създаването на ансамбъла и по времето на 80-те години, фолклора е тогава неговия апогей, тогава е неговото най-силно развитие. Започват да се възстановяват стари песни, стари обичаи, започва участието в фестивали и не закъсняват и наградите. Много са наградите. Изключително много. Като започнем с всички първи места на всички издания на Събора за народно творчество Копривщица. 5, 6, 8, 10. Имаме само едно прекъсване. И винаги сме били първи. Започват участията от международен характер. Това са в Кенти, в Закопане. Първо участие в Закопане. Връщаме с престижната, най-голямата престижна награда Златна брадва. Второ участие – Златен звънец и Сребърен звънец за индивидуално изпълнение. В Унгария, в Кенти, Унгария. Участие в Германия, Хамбург. Гръм се гръмна, лохо, мила мама, хо-хо, гръм се гръмна, де падна, лохо, мила мама, де падна, В цялото етническо землище на българите са познати обичаи, които се изпълняват по време на суша с цел да се предизвика дъжд, за да се осигури така необходимата влага за посевите, за да има плодородие и благоденствие. Обичаят войданки се практикува там, където е земята ни, при корените ни, в село Горна Василица, което отстои на 2 км от град Момин Проход и чиито жители са заселниците на град Момин Проход. Дай Боже да!
Така обикалят цялото шествие, всички къщи, не подминават никото една къща и се отправят към реката. Преди да стигна до реката, ги посреща жена с котел за вода. Олива войданките и казва как тече водата по войданите, така да вали даш. Как тече водата по войданите, така да вали даш. Ще ви дъгувам със ситото, за да е сита годината. Я да видим дали ще набери кет. Набери кет ще! Ей, войданки, докато идете на реката, я ще ида дома, дома са един леп. Ще ви чекам да дойдете. Ще дойдем. Дотекла е река Тунджария, река Тунджария. Довлекла е дървоя вороба, дървоя вороба. Всъщност, летвата ни е много висока, ние сме страшно амбициозни, поставяме си много високи цели и за нас второ място просто не е награда. Ние тръгваме винаги, заредени с амбиция, винаги да бъдем първи. С много неща се гордеят самодейците от Момин Проход и едно от тях е... Че сме първото читалище в България, вписано в първата листа на ЮНЕСКО през 2008 година. Наш обичай и традиционна василишка сватба е вписан в първата листа на ЮНЕСКО за България. В раздел «Семейни празници». На следващата година самодейците решават да кандидатстват с нов проект, представяйки друг обичай, който Министерството на културата награждава с златен плакет и грамота. Но тъй като все пак в България има много дейни читалища, Министерството този път решава да даде шанс на други пазители на българщината. А сега момичетата от Момин Проход ви канят на едно кръшно дайчево хоро. Който знае стъпките да се хваща с тях, който не да гледа и да се учи. Което ми харесва тук е организацията на самата работа. Сега, аз работя на много места. Имам 17 танцови школи в София и в региона около София. Тук има прекрасни условия за работа. За един хореограф има всичко, което му е необходимо. Има хубава танцова зала. Има музикални инструменти, има дори хореографа си има собствен кабинет. Нали, което аз никъде до сега не съм заварвал такова нещо. И хората са му оставили да работя без никакви притеснения, без никакви претенции. Т.е. аз имам пълна свобода да работя като творец. Защото за хора в нашата сфера това е много важно.
един човек да е свободен, да може да, да прокара собствена линия, когато дойде на едно такова ново място, защото аз заварих различни танци, които колеги преди това са работили, по различна методика са работили. Наложи се, имаше период на адаптация, аз съм някъде от около половин година се подвизавам в, в Момин Проход. Предполагам, че и на децата, и на големите им е било от началото малко, да не кажа трудно, но, но време на, на стиковка, на, на организиране на, на, самата, на самата работа, на репетициите, те да свикнат с моя начин на, на работа, на методиката, която имам, аз да свикна с тях, да ги опозная, да видя нивото какво е, какви са нуждите на, на читалището, какви танци са необходими. И започнах полеко-леко да си прокарвам моята доктрина, ако мога така да кажа, свързана с българския народен танц. И мисля, че сме на прав път, защото имаме абсолютен синхрон между ръководството на читалището. Аз усещам тяхната подкрепа, усещам подкрепата и на самите танцьори, на децата и на възрастните. Така че мисля, че се получава на този етап така добра спойка между нас. От своята практика съм се научил, ако мога така да кажа, кое е интересно за един танцор. Познавам душата на самодееца, както и на професионалния танцор. Мога да направя разлика и знам кое за един танцор е интересно и кое е скучно, като някои неща, за да се получат добре, трябва да се правят задължително. Може да е малко и неудобно за тях, но за да се постигне добър ефект, трябва да се правят, нали, не само това, което им е интересно, а и това, което трябва, но гледам някак си да го балансирам, за да може хем те с удоволствие да идват на репетиция, хем от друга страна да се повдига и да се повишава нивото на и качеството на танцуване, на изпълнение и така нататък. От 64-та година Момин Проход е вече курорт и от 2006-та, 21 септември, е град. Преди е имало много почивни станции на трудещите се селяни, на профсъюзите, на учителите. Сега тези вили са, след приватизацията са минали в ръцете на много съсобственици и за съжаление се рушат. Така и с поликлиниката, една прекрасна сграда на високо, която имаше в нея рехабилитация, лаборатория, сега вече не съществува. Красивите къщи в Момин Проход, макар и голяма част от тях вече изоставени и полусрутени, говорят за изминалото величие на курортния град. Сега се развива частния бизнес, хотели частни с къщи за гости. Има хубав дом за възрастни хора, луксозен. Църква, която е построена с дарение от гражданите и с ентусиасти, разбира се. През 1996 година група жени по-възрастни от Момин Проход бяха поели инициатива да събират парички, за да се опитат да направим малко параклище или храм за Момин Проход. През 1999 година Горишка Иванова така по Божията воля ме спря и каза: Ирина, трябва да с теб да се вземаме да построим храм за град Момин Проход. Направихме инициативен комитет от 7 човека. Определихме си кой с какво ще се занимава. Направихме всякакви постъпки към Митрополия и синод, българския синод в град София, след което получихме част от сума и храма го построихме благодарение на
голямото желание и многото дарители точно за една година. А на 24 май 2000-та година беше осветен официално и до ден днешен храма работи всеки дневно, нямаме почивни дни. Другото нещо, което мога да се похваля, че в България мислиме, че единственият храм, олтара, на който е бял, построен от бяла мура, също дарение от горско стопанство Костенец. Мурата, материалът е взет от най-високата част на планина Рио. Тъй като в Момин Проход е национален курорт за лечение на много болести, най-вече и за деца с детска церебрална пареза, така някакво поверие се разнесе между живеещите в града, че храма трябва да се казва на лечител и по решение на архиерейски наместник и ръководство на Светата Софийска митрополия решихме, че в града няма храм. В нашата община, в Ихтиманска духовна околия, нямаме храм, наречен на лечител. Единодушно приехме решението да се казва Свети Велико Мъченик Пантелеймон. Ние сме църковно настоятелство на храма. Председател на всеки храм е винаги свещеника, така че аз съм в църковното настоятелство от полагането на първата копка и до момента. В момента също продължаваме строителство с дарителска помощ. В момента правим много хубава стаичка с всички удобства. Тогава, когато има вечерни и нощни служби, да има къде свещениците да си почиват. Удовлетворението е толкова голямо. Ние не целиме някаква печалба или някаква изгода. Това е Божия воля, който ни вдъхна доверието в душите ни, че може би ние сме избрани от Бога, за да продължим да се занимаваме и да се занимаваме с това дело. България все още живеят българи с главно Б. Хубаво е да виждаме, че нашите деца все още се интересуват от българските песни, танци и обичаи. А на екипа на Затопали тъпане му е хубаво в град Момин Проход и затова ние оставаме, уважаеми зрители, да ви чакаме за следващия трети епизод от тук.
Надявам се, че и днес сме успяли да ви заредим с положително настроение и мисли. Останете си със здраве, не преставайте да се усмихвате и до скоро!